сметката, че съм за тия 2 седмици съм пила алоето плюс витамин D на Forever, нищо повече. Плюс хормоните, да, които са ми задължителни, но чак няма как да ги наваксам по друг начин, тъй като моята жлеза тотално не работи. Но и енергично, някакси повече енергия, по-съм положително настроена, не изпадам в някакви депресии, апатии, които беше преди. Да, това е общо взето от мене. Аз благодаря, защото такива споделяния са много важни да ги чуят повече хора. Злати, Да. да те питам за едно нещо, понеже ти спомена за сол и винаги казват моите хора, бе, ти защо не си слагаш сол, защо избягваш? Какво е твоето мнение? Въпреки, че дори малко сол да ядем, примерно, в някое ядене или в нещо, според теб, добре ли е да увеличим, примерно, за да съхраним своето зрение, примерно, нашата прекрасна добавка iVision? Да я пием в повече. Аз много харесвам келтската сол, като една сол много богата на минерали, натурална, такава, от която не може с която малко количество посолява доста добре. Така че няма нужда, винаги е хубаво iVision да си правиш профилактика на зрението, примерно веднъж или 2 пъти в годината, и да не прекаляваш със солта, не без сол. 4-5 грама до 7 грама сол общо. Но примерно, за да не се прекалява със солта, селарито е един зеленчук, който можем да си го режем в салатите. Той има естествени соли в него и буквално салата, в която има нарязано селари, няма нужда изобщо от сол. Тя си има солен вкус. Така че аз съм за солта в... По две си взимам от iVision, по две Взимай си, така или иначе ти си с очила и на Аз съм с очила и съм късогледа, да. Да, така че на тебе ти е добре. Освен това, в iVision има витамин А и витамин Е, които са изключително важни за хормоналния баланс при жените. Така че вземай си, продължавай същия дух. Ами добре, момичета, благодаря ви, че Благодарим много, беше много. Желавам ви хубава вечер и до нови срещи. Нямам идея за следващата тема, така че ако някой от вас има тема, която иска да разнищим, може да ми пише и ще подготвим една презентация.